Казвам се Денис Наумов. За сега съм проектант, дизайнер на част от проектите. Участието ми в парка, към исторически парк и като цяло да обработваме съществуващи къщи, да ги правим жилищни. И също така работя и по жилищната архитектура, която е около и към парка. За сега вървят добре нещата, по план, няма забавяния. За сега всичко е наред. Колаборацията трябва да бъде на ниво, за да се случи всичко както трябва да бъде, за да няма изоставане с периоди, с време. Може би това е основното, което е в едно такова мащабно нещо, нали? Самата комуникация, самото общуване между всички специалности и всякакви специалисти, които участват в това нещо. Смятам, че ще бъде прекрасен, не само прекрасен, ами единствен тук на Балканите. Естествено, че се случи, то се вижда вече тук. Какво ще се случи? Имаме прекрасни идеи, имаме още неща, които трябва да се дообработят. Чудесно, всичко ще стане прекрасно. Смятам, че ще бъде една уникална атракция, която няма да има никъде другаде.